Косо Москов взе го бол от един от претендентите за влизане в първа лига. Коментара ви за матча. Загубихме един матч, който не заслужавахме по никакъв начин да го спечелим. Отбор на Цар Сел игра много по-добре от нас. Бяхме стъписани. Не знам защо така. Нашия отбор излезе доста стъписан срещу Царско село. Напрежение ли имаше в тях? Не знам. Не бяхме нашия отбор типичния, който излиза атакува агресивно. Много трудни първи 15 минути, които Царско село изтърваха сигурно 2-3 гола да приведат още тогава. После малко влязахме в матча след изравнителния гол, но пак ни вкараха нов. И така, не се представихме днес на ниво, според мен. Все пак след 20-та минута отбора се поукупите, създадахте положение, на два пъти изравнявахте. Еми да, покупите са, но аз казах на момчета, само с желание не става. Трябваше и малко да покажем от нашата игра това, което тренираме, това, което до сега сме го показвали, атаки по фланговите. Прекалено много чакахме да натакуват Царско село и мисля, че не можахме да противодействаме на тяхните сипения към тяхния висок нападател. Оттам се получиха и доста положения за тяхния отбор. Това е, което мога да кажа. Казахте, че поне желание имало. С резултата ясно, че няма как, но поне с играта опровергахте ли така слуховете, които при всички положения са стигнали и до вас, които се носиха преди мача? Матч се дава по телевизора, оставам хората да преценят кое е сухо и кое не е сухо. Аз със сухо и неща да коментирам. Моят отбор играе винаги за победа, няма значение срещу кой. Както видяхте, излязах, аз казах, в момчета имаше желание, просто не се получи играта, което е нормално. Днеска не бяхме на ниво. Но да не забравяме, че Царско село е един много силен отбор, селекциониран доста добре. Деца казва, имате национална България в състава си, който е минал през националния отбор. Това говори много. Но мисля, че ако бяхме играли добре, можехме да не загубим.